Кажем как монтираме туалетна чиния, или по-скоро конзолна туалетна чиния. Най-напред трябва да си изрежем тези тръбички, да ги измерим. Първо си ги вкарваме тук. Задължително с маска, аз съм сложил с маска. Аз си ги държа с ножовката. По същия начин трябва да го направим това нещо тук вътре. Ето как се получава. Общо взето този размер трябва да го извадим от тук. По същия начин и другата тръбичка. И сега си ги измерваме и го режем. 9,5. 9,5. Късаме точно 2 см. Това има два крепежа, които трябва да се сложат от шпилките. Ще да ги извадим. Да вкарам шпилките. Добре. 8 см. Сега се слагаме с маска хубаво навсякъде. Най-сложното в случая е да се отрежат тръбичките, всичко останало е напълно елементарно. Маска слагам, за да може да влезе лесно, да не се прескрипват гуми.